Силно и ясно, за да те чуем. Градината на баба Разли 10 ясно. Защо да са 10, когато могат да бъдат едно? Защо да са едно, като могат да бъдат 7? Защо да са 7, не може и да са 5? Защо да са 5, може да са 6? Защо да са 6, може да са 4? Защо да са 4, може да са 9? Защо да са 9, нека да са 10? Защо да са 10? Защо не бъдат 8? Защо да са 8, може да са 3? Защо да са 3, могат да бъдат 7? Защо да са 7, не може и да са 1? Защо да е 1, може ли да са 2? Защо да са 2, могат да бъдат 10? Защо да са 10? Защо да са 8, може да бъдат 5? Защо да са 5, може да бъдат 9? Защо да са 9, може да бъдат 2? Защо да са 2, нека бъдат 8? Защо да са 8, може да бъдат 7? Защо да са 7, не може ли да са 6? Защо да са 6, не може ли да са 4? Защо да са 4, не може да бъдат 10? Защо да са 10, нека бъдат 9? Защо да са 9, нека да бъдат 3? Защо да са 3, могат да бъдат 1? Защо да е 1, нека да бъдат 5? Защо да са 5, може да бъдат 7? Защо да са 7, не може ли да бъдат 2? Който се забави и изгаря. Иван изгаря. Може ли аз съм 2? Градината на баба. Може ли аз да съм 2? Защо да са 5, може да са 4? Защо да са 4, нека да са 9? Защо да са 9, нека да бъдат 2? Защо да са 3, могат да бъдат 10? Защо да са 10, могат да бъдат 6? Защо да са 6, може да бъдат 4? Защо да са 4, нека да бъдат 9? Защо да са 9, нека да бъдат 3? Защо да са 3, нека да бъдат 7? Защо да са 7, не може ли да са 1? Защо да е 1, може ли да са 8? Защо да са 8, може да е 6? Защо да е 6, не може ли да е 4? Защо да е 4, не може ли да е 10? Защо да е 10, нека да бъдат 9? Защо да е 9? Защо да е 9? Опа, изгорял. Градината на баба Разли 8. Защо са 8 цифри, могат да са 1? Защото е една цифра, не може да са 3 цифри. Защото е са 3, нека да са 5. Защо да са 5 цифри, може да бъдат 10. Защо да са 10, не могат да бъдат 6. Защо да са 6, не може да бъдат 8. Защо да са 8, може да бъдат 1? Защо да е 1, може ли да бъдат 7? Защо да са 7, не може ли да са 3? Защо да са 3, нека да бъде 5? Защо да са 5, може да бъде 4? Защо да е 4, не може да бъде 7? изгоряла. Седмицата. Седмицата изгоряла. Защо да са 1, може да бъдат 10? Защо да са 10, могат да бъдат 3? Защо да са 3, нека да бъдат 6? Защо да са 6, не може ли да бъдат 5? Защо да са 5, може ли да бъдат 1? Защо да са 1, може ли да са 8? Защо да са 8, може да са 3? Защо да са 3, нека да бъдат 10? Защо да са 10, нека да бъдат 6? Защо да е 6, не може ли да е 4?
Защо да са 4? Нека да бъде 8. Защо да са 8? Може да бъде 5. Защо да са 5? Може да бъдат 3. Защо да са 3? Нека да бъдат 6. Защо да са 6? Не може да бъдат 1. Защо да е 1? Може да са 10. Защо да е 10? Може да е 8. Защо да е 8? Може да е 4. И защо да е... Опа, изгорял.